20 минути игра, виждате 75%. Почти от времето топката е притежание на Арда Лъчезар. Котев стреля и това е 1 на 0. Е, логичното се случи. Арда излиза напред в резултата, след като първите три изстрела от далечна дистанция по един или друг начин не попадаха във вратата или бяха блокирани или парирани от Александър Любенов, вече при четвърти опит, когато Арда. Немалка част от вас, уважаеми зрители, си спомнят тимовете тогава, водени от Петко Петков като наставник на домакините. Димитър Димитров, предвождащ гостите. Среща, в която успеха за Бероя бе подсигурен в 88-та минута, а в 25-та, в днешния дуел, Зарали излизат напред в резултата. Франческо Селесте не успя да се справи от 11-те метра. Ангелов комбинира с друг Ангелов. Добро подаване на Георги Ангелов към Крум Стояно, вече в наказателното поле. Капитана Нетър, изравнителния гол е факт. А негов автор е Мартин Тошев, който се разписва в 42-та минута. Натиска Нетър в крайна сметка се увенча с успех. С оглед полученото официално предупреждение. Даване в наказателното поле. Възможно за Берое резултата да бъде изравнен. Гол е факт. В 77-та минута този път Берое стига до равенството. Автора на попадението за Зарали е Лучано Сквадроне. Пишат на два пъти. След Франческо Селесте, сега е Лучано Сквадроне. Е в списъка с гол майстори.